Здравейте, аз съм Пламен Димитров, от 12 години съм ръководител на онлайн магазин. Решението ми да запиша SERP Acad беше продиктувано от това, че от 12 години се боря сам с SEO оптимизацията на моя сайт. След като посетих SERP.conf, организиран от SERP, видях, че моите знания са изостанали много от това, което е стигнало нивото на бранша. Времето, в което бяха организирани лекциите, беше много добре подбрано, събота за работещи хора като мен. През работната седмица е трудно да отделиш време вечер да се обучаваш, така че събота беше перфектен ден за това. Като се има предвид непрекъснатото покачване на цената на рекламата, органичното позициониране и органичният трафик на даден сайт става все по-важно. SERP Academy е полезна за, може би, абсолютно всички хора, които искат да се занимават с онлайн бизнес, за собственици на онлайн магазини като мен, за обучаващи се, за хора, които се занимават с дигитален маркетинг, под каквато и да е форма. Програмата беше много добре структурирана. Като започнем с първите модули, които са въвеждащи за хора, които нямат познания в SEO и не са се занимавали с тази област. Следващите модули надграждат много добре знанията, придобити в първия модул и задълбават в детайл, което позволява да надградиш знанията си добре, а възможността да задаваш въпроси, свързани с всеки един от модулите, всяка една от темите, директно на лекторите, на хора, които могат спокойно да са ментори в тези области, ти дава възможност да натрупаш много допълнителни знания, дори такива, които не са включени в курса. Защото можеш да зададеш въпроси конкретно за твоя проект, неща, с които се сблъсквал години наред, не си намирал решения, дори и да си търсил такива по различни канали. Тук имаш възможност да си говориш с гурута в сферата. Наученото го прилагам още от първия миг, с който започнахме. След всяка седмица, която имаме курс, създавам нов списък, който се разпределя към мен, към програмистите и към моя екип, който работи за онлайн магазина. От 4 месеца курс създадахме работа поне за 2 години напред и стратегия за още доста. Това нещо променя изцяло начинът на работа. Това, с което ще запомня академията, е всичките тези специалисти, с които се запознах и имах честта да говоря лично. Задължително. С тази дума бих описал SERP Acad.